Давам един пример за улица Страцин и възможността, т.е. невъзможността на средства със специален, превозни средства със специален режим да имат достъп до задните блокове. Говорим за пожарни, не дай се Боже нещо да се случи, достъп е изключително труден. И ако ние легитимираме една синя зона в тази си част и не дай се Боже един ден нещо стане, дори пожар, линейки, каквото и да е, и те бъдат възпрепятствани да влязат по някаква причина, защото няма достатъчна пропускливост. Да, знам, че ще кажете и че сега няма, но в същото време съответните органи санкционират нарушителите. И ако не дай се Боже такова нещо се случи, тогава виновни ще бъдем ние от общината, че сме регламентирани синя зона там. Има си специфика всяка една от улиците. Аз и по комисиите обясних. Ние сме изискали от областния управител мястото, което е зад ресторант Централ, достатъчно широко и хубаво място, за да може да се обособи един голям паркинг за синя зона. За съжаление получихме отказ, като този имот е част на държавна собственост и ще бъде разпореден от областна администрация и той ще бъде продаден от тях. Моето предложение да бъде добавено 6-та точка в алинея 1 за ползване на карта в режим на платен абонамент извън синя зона. В другата наредба цената, която е определена е 30 лева, да бъде точно така, да бъде 30 лева. Това е, разбира се, на месец. По отношение на това да бъде да отпадне зоната, синя зона около съда, че няма равнопоставеност към всички останали служители в центъра на града. Имам предвид служителите в Сопотяло, в банкови клонове, служителите в ДКЦ-1, така че това, че някой служител в съдебна система или в банкова не би трябвало да бъде диференциран с възможността да ползва безплатно паркиране. Всеки един от нас упражнява някаква професия, получава си хонорарите за това и си има разходите за дейността, така че аз предлагам да не отпада това. Другото, което е подкрепям, това, че синята зона ще регламентира чистите емисии, чист въздух в градската зона и дисциплинирано управление на автомобили в тази част. Моето предложение не е коментирано в комисия, не е коментирано в група, но наистина това да не бъде взето предвид и да се остане платена зоната. Всички трябва да спазваме законите в България, за това живеем в тази държава, затова трябва да се възползваме от възможността да спазваме закона. Имаме решение, така предложение обхват на синя зона в частта си от кръстовището от кръгово движение на Генерал Колев до кръстовището на Максим Горки да отпадне като синя зона, тъй като това ще затрудни и без това движението в този участък. Имам предвид паркиралите там автомобили в тази част възпрепятстват движението наляво и се получава една етапа, особено в пиковите часове. Знаем, че и към настоящия момент има там маркирани паркоместа. Това трябва да се отрегулира с последващи решения. Няма право там и да се сложи един допълнителен знак, че през този паркирането е забранено. Така че това предложение също се приема, колкото до това, което господин Матеев каза. Аз мисля, че това е идеята на тази наредба, да се дискутира в цялост предложените от нас решения на синя зона и да се вземе, разбира се, най-доброто решение. Много добър е вариант с въвеждане на SMS съобщения и бих искала, имам уверението всъщност на кметската управа, че работниците, които в момента работят в синя зона, ще бъдат запазени. Това също е важно да се знае, тъй като SMS съобщението все пак е автоматизирано, но е добре да сме наясно, че тези хора всъщност няма да останат без работа. Други направени предложения са отново да бъде разширен обхвата на синята зона по улица Полковник Дрангов, улица Славянска и улица Вихър. Това са улици, които тангират пешеходната зона от изток. Те са също много натоварени и много натоварени с оглед обслужване на гражданите, така че те също би могло да бъдат включени в обхвата на синята зона. Аз искам да изразя собственото си становище и надявам се, колегите ще ме подкрепят,
че областната управа също е единствения подход към нея по улица Страцин и тя би трябвало да бъде не по-малко заинтересована от нас, дали допълнително ще се натовари движението или ще се създаде една възможност за паркиране подходящо, което да обслужва тази административна част на Добрич, която е съсредоточена тук. Така че аз отправя предложение от името на Общинския съвет, отправя предложение до областния управител, който да не се разпорежда по съответния начин елементарен с тази територия, а да ни бъде предложена за устройване на паркинг целево. Благодаря.